И какво става, хора? Добре дошли отново в канала ми. Днес ще играем избухналата игра, още не помня от колко време. 99 нощи в гората, на английски 99 Nights in the Forest, 99 Nights. И днес ще опитаме сами да оцелем 99 нощи в тази най-страшна гора в Roblox. Не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да лайкнете това видео и да напишете коментар, коя друга игра в Roblox да играя. И какво да чакаме, нека да започваме. Почвам. Оцелей 99 нощи в гората на Мерит. Missing Chill. Не можах да прочита. Аз съм клас медик. Blood Bandage. Не знам съгласно, аз обичам да играя от такава камера. От първо лице. И пишете в коментарите колко не сте оцеляли. За храната няма да се притеснявам, защото нямам приятел в Тосия. Така че аз храната мога да си я намеря. Само да не огъня. Това въгнем да ставям тука. Бум. Така, взимам. Плантвам. Сега го апгрейдна на левел 2 огъня, за да мога да за детето. Само, че там виждам палатки и знам, че ще има чест и може въглен даже. И сега отиваме на там. Според вас, кой е най-добрият клас в играта? С този, който съм медик, кемпър или онзи се сукне в въргачката, или шеф? Пишете в коментарите. Наметна кой е въглен. Сигурен, че огън няма да ги гасне. Ще отворя този чест и отивам за първото дете. Само че ще трябва да взема това въглен. Айде. Флешлайт. Там виждам тоалетна. Първо в мисълта. Аз съм бивш спортист. Нищо няма. Тук чест. И е подобрения чест. Не е превлагален много, а отгоре е по-закръглен. Готакс. Мерси. Супер. Го детето, бе. Това е било до мен. Хора, да знаете, даваме препоръка, че първият ден Еленът не ви напада, а стои на лагера и ви гледа. Разгледа лагер. Трябва да се хилна. Въглен. Чест. Тук има спир. Ще отида за детето. Да знаете, че ето тази бяла кула винаги в нея има флешлайт. Тоест това не е. Защото го оставям тук за утре. Въглените тук. Сега ще метнем. Взимам храната.
сега ще трепя зайци за Bunny Food. Защото винаги на втория ден излиза ония трейдър, пелт трейдъра. Аз съм оцелял 217 дни и след, ако тези, които не са стигнали до мечката, аз съм минал мечката и ако не знаете какво е, просто не ви дава вече да трейдвате. Става ден. Ето го там. Сега отгоре ще излезне инфо. И ще изпише The Pale Trader It's Here. Май така беше. The Pale Trader фасе. Айде, трябва ми едно Bunny Food ми трябва. Айде бе! Абе, къде ще ми даде вече Bunny Food? Май ще трябва да изцепя всички зайци. Айде бе! Какво? Игра? Както кажа, че няма зайци, трябва да търся друга. Ето ми булва рамо. Още ми булва рамо. Абе! Игра? Ще дадеш ли Bunny? Тек му казах. Тоест тек ме помоли. Тоест картата, не знам точно. Бом. Копията е по-опи. Не, просто аз съм свикнал да си игра с копия. Револвера много откриена, почти не си. Патроните му свършват с копието. Не, той няма такова копието. Не се презарежда с патрони, не можеш с него да покажеш. Ще взема малко цветя от феята там, Фейри. Сила са Фейри. Ще открадна и нейните цветя. Къде е хора? Горе ще има такъв, да. Тварям честа и си бегам в лагера. Ето, видяхте ли револвер? Вентилатора дава повече метал. Трябва да изям един морков, за да стигна до лагера. Жив. Супер. Огнят на колко? Ще метна на въглен. Точно за мап ми стигна. Защото от тук ще гледам кога Елена ще дойде. И ще ми трябват 5 дърва. Обаче играта ми дава по 6. Защото дърво мята по 6 дърва, като го изцепиш.
Чакайте, аз по 6 ли казах? По 3... да, верно, да. Upgrade crafting bench, така. Компас. Тук. Сандал тук. Тям за детето и ще взема 20 дърва за старо легло. О, валинки. Сега взимаме детето и сега храната от вълците. Да знаете, че първолите най-много хранват. Така, взимам. Отварям. За малко ще спра. Тук само трябваше за малко да отида на място. Не до туалетната, спокойно. Револвер, ама. Общо колко имам? 30. Мене е страха, докато слагам това и без да искам да сложа въглена в огъня. Аз си пазя въглените, те са ми като... Как да ви го кажа? Спешен случай. Не бях чакал. Трябва да заляза за Rainforest, защото кой да знае кога може да вълне. Т.е. да вали. Едно дърво не трябва. Тоест не едно, а е такова цяло едно. Аз забрах, че не съм да. Сега ще видя за второто дете и ще експанд на мапа. Да, тук е вървата. Отплантването вече е
гаснеха. Слагам го долу, просто така спритно. Ще друго само, че да хапна гърбите. Сега може да за второто дете, само че сега няма, а просто ще си събирам храна. Бум-бум и сега по-бърза. Гориво! Не, ако не сте видяли, ето наистина гориво. И там често ще го оставят. После сега отивам, че ще ме нападна. Дай, Ленчо! Бери, бе, ти влезна вътре. Чекайте малко, защо не дай се? Тук съм. Не знам какво съм изпуснал. Трябва да изтичам до едно място. Един мой приятел. Детето е натам. О, тук може да има храна. И чест там. Пам-пам. Микроволнова, радио. Засаждам скакалки, бум-бум. И отивам за детето. Хора, нищо не мога да направя, просто имам желязо, много ми трябва. Дървото лесно ще го намеря, ама желязото ще вземам от най-близките и ще трябва да ходя по-надалеч.
Ако ме подгони алфа вълк и обикновен... Единия ми захил. Ехо, ти там. Хора, ето това е лайфхак в играта. Така. Тя там нещо пумпали. Пам, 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 пам. Хедшот. Вземам с копието, ако има нещо. Тези най-много подхранват, затова ги взимам. Опа! Тук нещо? Не. О, супер! Чушки! Това е супер! Стига, бе! О, не нощта ли? О, бендеч! Още ти! Това е нереален късмет. И тук може да отида на другия ден на играта. Да ловя и ще видя какво може да ми даде. Обаче трябва да вземам това рибо и да си белам. Малко шелфове. Тук. Сега ще ми трябва колко 30 дърво. Трябва ми купим плод, не помня как беше. Не съм ще видя как. Крокпот. Като цяло вече е си готви. Стой, аз имам от един шил. Аз не забелязах. Тук това слаба в главничка. Цепя и цепя. Не знам, защо го махнаха този апдейт с жабите. Те също даваха яги. Взимам. Да, имам 20 дърва. Пленка. Не, също няма ползвам. 8 желязо за лайтинг. Това как ли беше? Не знам. Това ще ми скаса цепи.
Добре, супер, точно е така. Тази част на гората ми е любима, защото има най-много. Още две дърва ми трябва цели такива. Вече още едно. И си бега. Ще взема за да избегам по-бързо към моя лагер. Бум-бум-бум-бум. Чакайте малко. Ще трябва да събирам падърва. Имам идея какво да направя. О, това го мразя. Това дървата са между другото за крафтинг бенч, така че някакво... Не, сега спустя да. Да. Сега ще ми трябва още 10. Ако нещо имам гориво, имам даже 2. Още дърва ще трябва, но играта ще ми даде. Ето, дай ми батерия. Дай батерия на камера. Нищо не иде. Благодаря. Так му спря и пак почна да вали. Супер, и ще ми напани. Окидок. Една пиперка е да се прави възможно най-добре. Есть един съвет. В повечето време гледайте към небето, защото понякога се вижда облакът, на който се вади светлината. Ето, тя се гръмва. Трябва да подвиждам. Така, взимам възможно най-бързо ще гледам къде ще дай. И само, че не тук не трябва да идем. Сега пробвам тук. О, не, пичката ми!
Ама че си е жива. А така, вече си правя всички. Сега трябва да събирам дърва, за да оцелея през нощта. Аз моля плантна върху вода. А тук не. Тук отивам за дърва. Чакайте, това Стронгхолда ли е или другото? Стронгхолда! Един хака обаче от телефон не е. Има ли някой? Кажете, беги. Ти лентот. Добре, ти си се изсърбали. Стойте, точно така. Не. Добре. Хора, това беше от днешното видео. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за канал с камбанката и до скоро!